Здравейте, приятели! Намираме се в Малко Търново с Румен. Нали така? С Румен, както ви обещах, ще направим видео, за да можем да му дадем това, което събрахме ние всички. И ви благодаря, че всички бяхме на тази кауза. Взели сме му малко хранителни продукти. Къде? И това. А тук от Биби и от други хора имаме малко неща за децата, които сега ще ги вкараме вътре и ще си поговорим малко с Румен. Сега Румен ще ви разкаже малко за себе си и за децата. Да. Сам си ги гледам, децата. Къде ходим на работа, къде не ходим, но си ги гледаме. Къде работиш? Къде? Часмак. На горското разбрах аз. Да. На горското работим. На повикване или? На повикване сме. Гледаме се децата, но е трудно. А на колко години са? Едното е на 3, едното е на 6. На 3 и на 6. Детската градина? Детската градина са, на градинка са. Коя група са? Едното е в А, другото е в Б. Дете, нали има първа, втора, да, трета? паралелки са. Да. Да, паралелки са. Първа и втора. Момченцето на 6 ли беше? Да, момченцето е на 6. Сега ще ходи до година първи клас. Да, до година ще ходи първи клас. Как се казват? Румен и Бистра. Румен и Бистра. Да. Аз ги видях, страхотни деца са, много лъчезарни, много усмихнати. Ти ми каза, че минали път, като дойдохме, видях, че правиш ремонт. Довърши ли го? Не, още не съм го довършил. Не си още? Не, още не съм го довършил ремонта. Добре, като ходиш в горското, какъв надник ти дават? Мисъл? 50-40 някакво. 40-50 лева. Работим, това е. Колко те викат? Колко често те викат? През ден, през два, е така. Сега заваля времето по-малко. По-малко. И така. Ама, какво да се прави? Няма друг избор. И си ги гледам. А някой помага ли ти тук? Не, няма. Защо никой не ми помага тук. Сам си ги гледаш? Тук сам си ги гледам и така. Това е видеото. Благодаря на всички, че помогнахте. Ако го тръгна да ги изброявам поименно, сигурно ще забравя някой. Оставили сме му хранителните продукти. Сега отиваме с него да му купим дървата. И още веднъж сърдечно благодаря за това, че се включихте в нашата кауза. Желая ви един прекрасен и усмихнат ден на всички. И аз ви благодаря за всичко. Хубав ден! Също и на вас.